Здравейте, аз съм Ронald3 и сега правя следващата част. Правя веднага на секундата като игра, защото не ме се прави. И сега до сега играхме, нали? Сега продължаваме. Правя го на същата продължавам частта, защото просто друг ден става безинтересно. Аре бе, лабе. Извинете, просто още съм... Ох, то сме изкаракала. Просто още съм болен. Ого, те сгадви, аз не видя, не? Ехе, колко са тия гадови, бе? Май убих всички. О, да, и да. Продължавам. Следващото. Не можах на част, защото просто много дълго ще стане. И да, продължавам следващия епизод. Тези вече съм ги играл. Не съм играл такъв епизод, даже не знам за какво става въпрос. Никога не съм играл тази част и не знам сега какво става. И не разбирам какво казвам. Какво каза Пич? И какво стана? О. О, не. Аз стига, те сгадови ли, бе? И какво каза? Миналия епизод, като взе и кузито. Double the gun, double the fun. Добър израз. Двойно оръжие, двойна забава. Добре, не съм играл, сега не знам какво трябва да правя. Добре, ще ги убия. Страх ме е. Не знам какво ще стане. Браво. Hello, hello. Какво това? Те гадинки от първи епизод ли, бе? Чух някой. Меле. Доста лава. За което се извинявам. Извинявам се, че много лава.
О! Това е лошо да ме сюда. Съм въгъл, защото ме е страх. Май избрах лош ъгъл. Май не трябва да застава в ъгъла, де. Всъщност. Изчезва. Лош ден. Да съм в ъгъл. Ще играя с това, защото имаха бе патрони на лозото, пък това върши хубава работа. Ой, изкарах се къла. Оха. Ако страж, бомбичка. Епи, юху, епи. Супер много лаги. Какво? Пък не разбрах. Пък не разбрах сега какво трябва да правя. Опа. Имам 3 живота, да, доста умира. Чакайте да се фан. За всеки случай. Да не сега да стане някакви мели да ме килнат. Опа. Абе всъщност... О, да, открих път. Окей. Научка вкача. О, не. Чувам. Пахотка ще ме меле. Да, чувам. Как викат тия тъпаци с бомбичи отгоре. Много вече. Не цъкат камикадзите май. Ого, виждам го. Опа. Ох, мане. Ай, стига. Сега какво? Охо. Сега.
О, да. Открих нещо. Обяснете. Не знам пътя, защото не съм играл тази част в момента. Това малко ще се забавя. Тук идвах ли, бе? Само пътя, бе. Окей, сега ще има война. Трябва да се сехна, защото неща да мра. Оп. Много сериозно съм кръсна това. И да, дами и господа, това ще бъде от мен част 3, а 2 и довиждане.